Както ви обещах, втора част на Table Settings for Christmas или празнична маса за Коледа. Ето какво направихме днес. Започвам първо с структурата на масата. И това е, не изневерявам на себе си, разбира се, лен. Лен в цвят теракота или синамон. Богатия набор и дължина създава по-голяма пищност и празничност на масата. Два страхотни свещника в подходящи цветове на каре, които са основните стълбове на масата и формират структурата. Трябва ни сърцевина, красива сърцевина, на която всеки един от стоящите на масата да се наслаждава и да съзерцава. Тук е мястото на купа с нарове или каквото друго предпочитате, като символизира изобилието. Едно от мраморните плата, което вече сте виждали, но е с дървесна вена и отлично подхожда на цветовете, които избрах за тази маса. И разбира се, загатваме за Коледа с типичния бордо празничен цвят, в който, разбира се, избрах и салфетките и останалия текстил на масата. Няма как да подминем растителност или цветя. Това в случая е едно растение, което избрах по време на моя разходка край морето. Просто го харесах заради цвета му и заради това, че се запазва, въпреки че вече не е живо. И го аранжирах в ваза на каре, разкошна. Добавих декор, който е от текстил, от същите платове, които е тишлайфера на масата и салфетките, и ги аранжирах с маниста от лава. Получи се този гирлянд, който и сами можете да направите в къщи. Пълни се с вата и седи изключително красиво, добавя пищност, красота, празничност на масата. Този път заложих на модерни геометрични форми, като тези чинии от новата колекция на Терадомо, в актуални за сезона цветове. Имаме голяма и малка чиния, като малката е текстурирана с каменен ефект, разбира се, основна тема в колекциите на Терадомо. Ето и финалния штрих на масата, малките, финните детайли. Тук са приборите, черни на каре, тази вълнена салфетка, която е в актуален коледен цвят, и разбира се, обичам да слагам по едно канелено късметче на всяка една чиния, защото когато човек седне на масата и започне разговора, му е приятно да открие нещо, някаква малка изненада, нещо приятно, което да го накара да се усмихне и разговорите започват. В случая направих ги от канела, изваждам едно, за да ви покажа. Тези лимонени резени, които изсуших на камината и ги вързах простичко и обикновено, но много красиво, върху канелата. Вътре в канеления стрък се слага всъщност и самото късметче. По този начин украсих чиниите. Чашите, блестящото стъкло подчертава всички останали текстури на масата, както и цветното стъкло на свещниците и цветното стъкло на вазата, подчертават естествеността на всички останали детайли. И сега мога да запаля свещите. Направих тази прекрасна празнична маса за вас. И тя ще остане тук до 15 януари на 4-ти етаж в Камко. И може да и се насладите. И да си съберете идеи, за да си направите собствена празнична маса.